Леле, екс, имаме ли да падне от някъде? Чукни с бастуна, макучко. Ооо! 500 коктейл ли бе, брат? Едно сухо мартини. Стил Евгений Минчев, може ли да поръчам едно сухо мартини? Стил Евгений Минчев. Ооо! На стоп! Качвай ги на стоп, Бобка! Качвай ги! Ах, няма ми го 500 мартинито! Ръси долу, да, така е. Как да направя дабл? Не мога. Макар че много съм. Ето го втория бонус. Пап. Ей, как ми го даде това за първи път, така ми го дава. Здравейте, искам да кажа нещо много бързо. Приятели, както знаете, има прекрасна футболна лига, която е за световното сектор прогнози. Може да влезете там. Наградният фонд е 1К. Ще остава линк долу в описанието. Елате да видим кой колко ги разбира мачовете, да правим прогнози заедно, да печелиме точки и не само точки. Айде, продължавайте към видеото сега. Браво, бе! Бях взел 4-5 бонуса за всички, освен последния си избиха. Повече бира, екзотични напитки и шейкари. Това за първи път ми го прави така, мъжу. Това е все едно на оригиналния рибар да дърпне с куката сеси. Аз се чудих, що така забави. Ма това много редко се случва. Това много редко се случва. Пак ми даде повече рибари, 2 фриспина. Повече бармени. Айде да видим. Не ще върнете. Аз за Кристи ги гласа 12. Гласа ги за Кристи 12. Като стана 12 и почвам... Майко. И почвам да взимам някакви дет немат фащане. За Кристи ще играя днес. Какво да правя? Днеска ще играя за Кристи. Агата Кристи. Още два рибара ми трябва, два бармана. Букук. Две барманчета, букучета. Мърчето. Тук ли е нашата приятелка? Никъде не виждам мърчето ми. Когато те наричам моето мърче и го вземаш в ръце. Аз зная колко други си мечтаят да са във вашите ръце. Ще ви наричам моите зайци. Нова емблема на Playboy във второто ни остров в момента, приятели. Бобка не се върдява, че си пак. Ще ти кажа, че съм прав днес, че има тайна, като ти казах, че през 2 лайфа ти казах, че е по 2,50. Ооо! 500 коктейл ли бе, брат? Едно сухо мартини. Стил Евгений Минчев, може ли да поръчам едно сухо мартини? Стил Евгений Минчев. Много е вкусно. Майко, 500 евра коктейл ли даде, бе? Брат. Добре. One more time, repeat. 20. Какви са тия по 20, бе, брат, са? Какви са тия по 20, бе, брат, сега по дяволите? Глей как тръгнаха, глей. Още и рибари ми трябва. Слушай му утре. Точно какво ми каза, бе, брат? Тука ще стане гърмеж. Тука ще стане много тежък гърмеж. Май. Тука може да стане гърмеж, ама ние играем на тежка, брат. Но нека да не бързаме, не? Нека да помогна с 1-2 рибара още, да мога да влезем в десетачката. Сега за десетачката ни трябва още 2 мръсни бармана. Пак компилация от май. This is where we going. Ма не трябва ми даде още 2 рибара, да не букаме бармани. Барманче, дай тук барман. Добре, още един барман ни трябва в следващите врътки. 12 на брой. В следващите 12 врътки ние вече сме по 3 и ни трябва един рибар за по 10, брат.
Айде, дай го! Дай го, айде! Спирай, спирай ти сълзите си фалшиви, спирай, София се наводни. Оу! На стоп! Качвай ги на стоп, Бобка! Качвай ги! Ах, нямаме го 500 така Мартинито! Стил Евгений Минчев! Майко. Брат! Тук ще станем паприкаш. Още 2-3 пъти ми го дай, брат, до края. И после на десетката ми трябва, как ми го даде 500-те. Как ми го даде 500-те ще ми трябва, брат. И по 10 500-те. 1000 лево. Да! Да, и направо да, ще идвам за Варна. И ще събереш малките покути. Ще събереш и идвам, брат. Идвам и там ще ги вземем всичките. Дайте да вземем да се... Живота няма за кога да спираме. Евгений Минчев. Ево си, бе, 3-4. Майко, ама такива наши 20, нали? 18 да. Така. Тук сега става very dangerous. Very dangerous, we'll get here. We need one... Оу, как ги дава всеки път, бе, брат, ама само 3. Само 3, но какви? Само 3 по едно кап. Пап. Да. Так, ти. И брата, а защо не ни даде една десетка просто? Оу. Брат, тия по 700, знаеш ко? Тия по 700 си ги вземи, брат, ако искаш направо. Ти. Петица. Десетка, моля ми, не. Кажи често, мъжката си говори. Можеш и десетка ми. Брат, то направо колко пъти даде сам барман слаш рибар. Направо дава по 3-4 работи. Дай го още един път. Още 700. Шимпанзини, бабанини. Може ми ли десетка да докараме тук, миличка? Оп, празен! Празен, бе, брат. Празен не състава 20 тачка, бе, брат. Празен, дай по-добре да няма нищо, отколкото да ги има тия 6 да напълниш пак сигурно. Успех, брат, че това си... То ще е трудно, бе, брат. Стават някой път такива чудеса, ама... Рядко. Леле, тук имаме... 1 и 2. Так, ти ботак, ти. Майко, седмица, брат. Дай десетка на момчето, бе, Букук. Последната вратка. Пау. Сухо Мартини, стил Евгений Минчев. Кръстника. Евгений Минчев, кръстника. Майко, десетка станахме. Тук обаче ще натисна това... Ихле, как не даде коктейла, викам края, ма ще стане прекалено много. Даде ми 6. Това е добър знак, нали? Даже аз си варах бонуса веднага. Веднага, брат май, нали? Така става. Аз играя в момента на фрирол. Вече 500 так си дах, я отгода да викам да дойде само, че дойде, ево и че направим на маса ти репарти. Добре, почваме. Я да видим сега ще даде, че... О, 50 екс. Тук може ли някакъв екс да пуснеш, Кучко? Кучко, пусни някакъв екс на Бобо Армани сега. Сега пусни на Бобо Армани екс. То 100 екс работи ли тук ли? Бате, пусни 100 екс ли си правим там? Майко, няма. Един екс няма ли тук за Бобо Армани 800 екс примерно? Или то не го пуска винаги то екс? Добре. Тук на столко вече поснава 50 екс. Дали нямаше да ми падне кръвното.
Полудей и се предай. Сега 10 екс ми дава, що хубаво, ама защо не ги даде, когато имах 100 бързани? Кучко. Тук поне имам 10 тачка, брат. Екс. 13 дори. А те горе остават 13, да. А тези трите ще ми донесат и сега един ретригър. А даш нещо махмолия ли ми избе, бро? Спирай грозо да ти си мина мастика с мен, тела си при нас. Брат, не пием аз такива работи, не знам за какво говориш. Не знам за какво говориш, брат, казвам. Червенички, чупаме ексове, чупаме така, ако мога ми дава до 100 евро, леко да ги трупаш. Трупай ги, така. Трупай ги, говори ми. Стига, бе, Милюба. Миролюба. Почни да прави каскади, екс, не чакай. Аз екса го имам, само ми трябва някакъв екс, за да стакнат нещата, брат. Майко, 12 врътки още имаме. Майко, стига, добре, нямаме много врътки. Не дай да ми хъбиш така бързо да ми ги въртиш. Да ми ги губиш. Ето екс. Чак! Да мога да отпадем 80 седмица. Пап! Five more, please. 5 free spins more. Микелче, един път да кажеш и ти хубава игра, бе, Микелче. Един път и ти хубава игра да кажеш, ева. Ливавички, дай, трябва да ги фанеме ливавичките, дай сега зеленички. Няма нищо, няма нищо. Топ по 300, то си ниже, брат. То си ниже, момчето, по 300. Ма не се хващаш интересно, просто си късметлия. Не, просто разполагам с пари, не съм късметлия. Това е. 2x, 4x, екса ми расте. Наприхме го 40x демек. Ако ми даде, примерно, стоянка, отпадащи с 2x, да кажем, ще стане мърсотия, нали така? Ще стане мърсотия, нали така? Червените ми трябват още няколко червени. Имаме ги, не само червените. Майко екс ми дай, брат. Дай ми някакъв екс тука, бокук. Леле, екс, имаме ли да падне от някъде? Чукни с бастуна, макучко. Чукни с бастуна, тук чак да ги убия. Бокук, младъцен тракийски. Ай. Чукни с това бастунче, бе, бокуче. Милата ми тя. Чукни с бастуна, бокук. Чукни! Чукни с това бастун, бе, брат! 200 аксима. 220 яко. Ако ми даде някакъв ексо се бора, ще го вземем, брат. Ти си луд. Но както вика Кирито, той не знам дали може или просто не го дава, не знам кой от двете е, брат. Щеш да ме направи безумно богат тайра. Те са много скъпи майтъркийските бокуци, 50. Екс ми дай от някъде. Чукни екс, бе, кучко. Моля те, чукни един екс, маймунке малка. Не чакай бастуна на толкова падне, нали? Няма да ми ги дадеш, нали, маймунке малка? Майко, 250, дай го бастуна, бе, братле! Ай, да беше чукнала тук край. Десетка, тук отивахме на много пари. A lot of money, Пак съм доста доволен. И купуваш и няма как. Майко, тук каква пикаш можеше да стане. Мога да правя всичко. Пожелавам успех на всички, най-вече на мен. Тая игра става музика ме повърка направо. Анархито ни е оправила с тая игра, гаранция ви дам. Мисля, че трябва да има купички с храна, кокали, това са врътките най-вероятно, 5 врътки, ужасно. Кокалеско. Има някакви ексове, здравей Бобка, как се добре свемите, как си ти, братко? Брачетка ти, какво прави една мърсотия? Айде Бобка, успех, благодаря ти, Яворчо, благодаря ти. Оп, 32 пъти. Добре сме, 32 пъти, няма какво да стане. Няма какво да стане, брат. Няма какво да стане. Няма какво да стане. Оп, 99. Very nice. Малко ме повърка. Бере кочани на златните. Ай! А Чавес при кой е Чавес? Общия ни проект, общото ни дете, каре? Паркирането не време, почна да зона с бин парки. Я палете джета, бе, брат.
Може да си избие този бонус. 3 врътки има. О, изби се направо, брат. Направо май стана паприкаш играта. Майко, паприкаш. 156, добре. Тук горе има май много добро за формула нещо. А какво е това, Валя, отпред, бе, приятелю? Какво е това, Валя, отпред, бе, приятелю? Трябваше някой по-мъжки символ, бе, маменци Томас. Анархи, разбираш ги игрите, аз знам, че ги разбираш игрите. Стига, бе, сега десетки. От валета паднахме на десетки, брат. Обаче ексовете се множат. О, тези пи... О! Тая мишка да е скъпа, брат. 16. 17. О, скъпа е, 276. 276. На. Супер мега вин, едно камъче направо. Даже тук ще яде още някакви. Ма стига с тия дами, бе. Какви са тия дами, бе, приятелю мой. Трябваше тук някаква тежък символ да покажеш още някакъв. 103. 112 ни беше най-силната линия. Мамка му! Чекала клитюх. Не си чува, Анархи, объркала си се. Така, удивително.